В емисията ще видите. 40 неправоспособни учители са назначени към момента в училища в общината. Гигантска обществена поръчка за саниране, обяви община Бургас. Пореден кървав атентат в Турция с жертви и ранени. Добър вечер на 14 март. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Всяка година расте престъпността сред децата в Бургас. В тази връзка от местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни към община Бургас въвеждат приемни дни за ученици, родители и учители. През последните месеци все повече родители търсят помощта на местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Затова и оттам решават да открият приемни, с които да окажат помощ на семействата с проблемни деца. Случаите пък, в които психолозите, социалните работници и педагозите от комисията не могат да се справят, то семействата ще бъдат пренасочвани към други институции. Имаме такива към община Бургас. Това е превентивно-информационният център по наркомании, където ние по принцип изпращаме деца, които имат проблеми някакви с наркотиците, дали продават, дали употребяват. Там колегите са подготвени за това. Към отдел закрила на детето също имаме подкрепа. Те имат различни услуги, свързани с ограмотяване и с отпадане от училище, център за обществена подкрепа, работа с деца на улицата. Така че ние познаваме много добре институциите, знаем къде най-добре биха могли да получат помощ за определен проблем, за да ги насочим натам или пък да ги поемем ние. От комисията признават, че все повече са родителите, които пренебрегват проблемите на децата си. Затова и съветът им е, колкото и да е напрегнато ежедневието им, винаги да намират поне малко време за децата си. Родителите да имат близък контакт с децата, то съвсем човешки, да се интересуват от това какво са правили през деня, с кого са срещали. Не само такъв разговор тип интервю, как си ядели, какво облече изпитаха ли те, да показват интерес към децата, да ги провокират да говорят повече, за да не губят връзката, която имат. Защото знаем, че всеки родител с децата в по-ранна възраст има много близък контакт, която след времето, с времето на влизането на децата в по-широк кръг социални контакти, се получава една дистанция с родителите. И когато дистанцията стане много голяма и то в по-ранна възраст, а пък проблемите започват обикновено в пубертета с поведенческите проблеми с децата, тогава много трудно можем да накараме едно дете да споделя с нас, ако ние вече сме изгубили тази връзка. Разговорите с специалистите ще се провеждат в консултативния център на комисията, който се намира на улица Оборище номер 109. Приемните дни ще бъдат всеки вторник от 10.30 до 12.30 часа и всеки четвъртък от 15.30 до 17.30 часа. Хотелиери настояват да се върнат отрезвителите към полицейските райони. За да се случи това, трябва да се промени законовата база, която се гласува в парламента. Към момента обаче те не отделят внимание на този проблем в курортните комплекси. Това каза Георги Николчев, председател на Асоциацията на собствениците в туризма. Преди 2 години отрезвителните заведения бяха закрити, но браншовите организации недоволстват заради липсата на воля за разрешаването на проблема с подпиналите летовници. Все още не се гласува текст от закона, който да позволи връщането на отрезвителите в България. Трябва да се промени законовата база. Законовата база, както знаете, се прави от депутатите. Депутатите много малко време отделят на туризма. Както винаги, всички казват, че е приоритетен, но за тях явно не е приоритетен. Единствената индустрия, която работи най-силно в България, това е туризма и ще продължава да бъде така след всичко това, което се случва извън Европа, Турция, Египет, Тунис, Гърция. Предприемачите имат алтернативно предложение – държавата да отдаде на концесия стопанисването на отрезвителите. В Слънчев бряг, според тях, би могло да се направи частен отрезвител, а пияните чужденци да плащат по 100 евро за нощувката там. В цената ще бъде включен превоза, медицинското обслужване и закуска. За целта обаче е необходимо да бъдат направени законови промени, които да се одобрят от МВР и Здравното министерство. Самите общини
трябва да вземат мерки точно за тези отрезвители, които говорите. Там реално могат да се заложат в наредба номер 1 на общините, където е изписано точно как трябва да бъдат глобявани за всяко нарушение всички присъстващи на общините. Трябва да се направят тези глоби, които ако са наистина малко по-високи, могат да се събират реално от полицията, която е по нашето Черноморско крайбрежие. Очаква се през този летен сезон да има засилен поток от туристи. Една от причините е отлива от Турция и Гърция. Като че ли обаче все още у нас нямаме готовност за очакваната вълна. Ученици от Полша, Турция и Италия гостуват в Бургас под домакинството на Природо-математическа гимназия академик Никола Брешков по програма Еразъм. Срещата е заложена като втора учебна мобилност за ученици и преподаватели и има за цел да запознае участниците с българската култура, история и образователен живот. Чуждестранните гости са настанени в приемни семейства на разменни начала. Старт на домакинството официално се даде в Мочко казино Бургас с концерт, подготвен от възпитаниците на Природо-математическата гимназия. Те изненадаха гостите си с песни от българския фолклор и танци. Участниците в проекта Еразъм имат възможност да обогатят общата си култура и да придобият европейски ценности, както и знания за останалите страни. Конкретната цел на проекта е проучването на историческото наследство на нашите страни, не само като факт, като фактология и като начин на запазване и утвърждаване на тези културни ценности. Гостите споделиха, че са впечатлени от страната ни и нямат търпение да се запознаят с българските традиции и забележителности. България е страхотно място за мен. Страната е изключително красива. Мисля, че България е много интересна страна и бих искала да се запозная с нейната култура, както и да видя Черно море. По време на нашия престой трябва да направим много снимки, тъй като имаме задача да създадем филм за България. Преди 2 години бях на екскурзия в Созопол. Впечатлена съм от традиционната ви кухня и смятам, че българите са изключително любезни и гостоприемни хора. В европейският проект Еразъм, бургаските възпитаници играят ролята на посланици на България. Ангажиментът им към домакинството е голям, затова те са организирали програмата със старание, така че тя да бъде полезна и интригуваща. В момента всички учителски места в област Бургас са запълнени. Обикновено в началото на учебната година се обявяват най-голям брой учителски места, които са вакантни. В област Бургас навсякъде училищата са запълнили своите педагогически щатове. В община Бургас към настоящият момент има 40 неправоспособни учители, назначени поради недостиг на кадри. Това съобщиха от регионалният инспекторат по образование. 6 от неправоспособните учители са по чужд език. Те нямат висше образование по информатика са 6, по география и економика са 8, по технологии и предприемачество са 6, а по останалите учебни предмети по 1 или 2. Общия брой на учителите е към 3150 и това е около 1% от целия педагогически персонал в общината. Директорите биха назначили редовни учители, т.е. учители, на които специалността е от висшето им образование и съответства на предметите, по които изпълняват своя хорариум и своята норма преподавателска работа. В началото на тази учебна година най-голям брой липсващи учители са били по информатика и информационни технологии, както и по чужди езици. Началните учители също имаха много висок процент на заявени свободни работни места. В момента свободните работни места могат да се видят освен към сайта на регионалния инспекторат, така и в бюрата по труда към съответните общини. Има свободни работни места в такъв смисъл, че има назначени неправоспособни учители. Техният договор е такъв, че те са на работа до явяване на правоспособен кандидат. Най-голям е броят на неправоспособните учители в община Руен. Там той е 50 души. Все по-често възрастни хора стават жертви на домашно насилие. Насилниците са предимно членове на семейството, деца и внуци.
от кризисния център за жертви на домашно насилие в Бургас заявиха, че през последната година и половина рязко са се увеличили случаите на малтретирани възрастни хора. Възрастни родители биват малтретирани физически, психически и икономически най-често от децата си. Към момента също имам и такива потребители и все по-често се случва. Това е сериозно физическо насилие спрямо възрастния потребител. Най-често повод за домашния тормоз върху възрастните хора са парите от пенсиите им. В една стая или по-скоро в мазе, вземат им се минималните пенсии, които те получават, или средствата, ако работят, и биват измъчвани с цел икономически. В същото време възрастните хора трудно вземат решението да подадат сигнал за преживяно насилие, тъй като не считат за морално да влязат в конфликт със своите близки. От кризисния център обаче съветват пострадалите да се свържат незабавно или директно с тях, или да сигнализират полицията. Два случая на нападнати и ограбени тинейджери на улицата посред бял ден. Общо 4 13 годишни момчета са били заплашени и обрани през почивните дни. Това съобщиха от прес-центъра на областната дирекция на МВР. Първото съобщение от Първо районно управление. Двама 13-годишни бургазлии са разказали, че в района на площад Тройката, близо до книжарница Хиликон, са нападнати от двама непознати младежи. Отправени са им били заплахи и е отмъкната сумата от 11 лева. Малко по-късно е получено второто съобщение от други двама, също 13-годишни бургазлии. В района на подлеза на Бургаската опера те са били също нападнати от двама непознати младежи с заплахи, придружени с метални боксове. Отнета им е била сумата от 15 лева. Работата по случаите продължава. Глобите по фишове и актове на КАТ ще могат да се плащат по интернет. Системата трябва да заработи от следващия месец. Освен тези услуги, МВР ще пусне още 34 електронни. Повечето от тях обаче ще достигнат до малко граждани, тъй като ще се изисква електронен подпис. Плащането на глоби обаче ще се прави без него и ще е достъпно за всички. Заявка за издаване на лична карта, шофьорска книжка и паспорт ще се прави онлайн, само ако са изгубени или повредени. За първо издаване и когато валидността е изтекла, ще се ходи в полицейското управление, тъй като тогава се изисква сваляне на биометричните данни. Освен това, КАТ ще издава електронно удостоверение за отнети контролни точки и наложени наказания. Този тип справки често се изискват при започване на работа. Друга услуга ще е издаването на удостоверение за собственост на моторни превозни средства. Друга услуга ще е издаването на удостоверение за собственост на МПС. Такъв документ се използва, например, пред данъчните като доказателство, че не се дължи данък, тъй като колата е с нов собственик или бракувана. В момента служителите на КАТ минават през обучение за работа с електронните подписи. От МВР обясниха, че първата електронна услуга ще бъде пусната на 1 април, а останалите поетапно до края на същия месец. Обществена поръчка за внушителните 80 милиона лева обяви община Бургас. Сумата е без данък добавена стойност. Чрез поръчката се търсят изпълнители за санирането на 58 жилищни сгради в Бургас. Блоковете, подлежащи на саниране, са в различните бургаски комплекси Възраждане, Зорница, Лазур, Славейков, Меден Рудник, Изгрев, Братя Миладинови, както и улиците Иван Богоров и Странджа Планина. Най-много от блоковете са в Меден Рудник – 24. Над 34 милиона от общата сума са предназначени именно за този комплекс. Най-голямата единична цена е отделена пък за 12-етажната многофункционална жилищна сграда с 5 входа и обслужващи помещения на партера на улица Иван Богоров, номер 20. Срокът, в който многомилионната поръчка трябва да се изпълни, е 260 дни. Кандидатите за изпълнители на гигантската обществена поръчка трябва да подадат своите оферти или заявление за участие в срок до 21 април тази година в общината. Условието е, че участниците могат да кандидатстват само за един от всичките 58 блока.
Един от самоубийствените атентатори, които извършиха терористичното нападение в турската столица Анкара в неделя, вероятно е жена, свързана с ПКК. Днес в град Шанлыурфа турската полиция е арестувала 4 души, които са заподозрени за връзка с атентата, който отне живота на най-малко 36 души в Анкара. При акцията са задържани 6 души. Броят на жертвите на терористичният атентат в Анкара нарасна допълнително, след като 3 души починаха от получените наранявания. В броя на жертвите е включен и най-малко един от нападателите. Така, по последните данни, загиналите са 37 души. Експлозията избухна в центъра на Анкара с нощи. Взривът е бил причинен от автомобил, пълен с експлозиви в близост до площад Кизилай. Отнес до 20 март на територията на всички държави, членки на Европейската организация, ще се проведе полицейска операция за контрол на пътното движение, съобщиха от прес-центъра на МВР. Проверките ще се съсредоточат върху използването на обезопасителните колани от водачи и пътници в моторни превозни средства, на детските обезопасителни системи, както и на обезопасителните каски на мотористите. С тази новина се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.